Така. Да направим поредната дезинфекция на масата, която скоро сигурно се изтърка от нашата дезинфекция. Цялата маса, важно е цялата. Може да ползваме 20% от масата, но важното е цялата. Да сме пример за хората. Както викат нашите бамби, виж комшията, комшията. Така. Еми, необходимите продукти. Тенджера, чаша с брашно, половин чаша чая. Евентуално. Олио, трансирни, лъжица на бави за бъркане и горе-долу литър и половина вода. А, защото обичам много каше, виж сега, ям сам два дни. Така, първо слагаме на котлона олиото с тенджерата да заври, да може да запържим брашното до златисто. Сега, предварително ще си не настържим сиренето. Не да го настържим, ще го смачкаме. Смашинг да сирни. Доктор Стаменова е достатъчно авторитетна. Просто това е мъжко. Това е супер много сирене, супер много каша. И за това ли сме се вдоволниче? Извинете, просто в момента съм сам. И не ми се готви два дни. Какво има? Неки. Така на по-големи, защото стават много яки. Колко време има? Така, отиваме към котлона. Включваме котлона. Дигаме да сме сигурни. Слагаме до 5-6 лъжици олио. И много е важно да намалим котлона, да не е на макс пауър, да може да ни загори брашното. След като запържихме брашното, бъркаме до припадък. Докато не ми потече кръв от носа бъркаме. Поне бъркаме бавно и чакаме да се сгъсти кашечката. Много е важно да разбием хубаво брашното. Така, вече добавихме и сиренцето малко преди да свалим кашата от лудото бъркане на котлона. Ето това е консистенцията, която трябва да стане. След като поистиня малко, още повече ще се сгъсти. Но така е. Това е най-евтината, най-бързо приготвящата се каша, която напомня винаги за нашите родители. Докато чаках да изтине нашата каша, аз си подрязах малко българска сладинка с български пресен чесън. Така, надявам се да ви хареса за пореден път. Рецептата, която ви показах. Довиждане.